Отвлякоха 10-годишната дъщеря на Евелин Банев, Брендо. Нападението е станало тази сутрин в столичния квартал Бояна. Трима маскирани мъже са стреляли срещу шофьора на момичето, който е настанен във Военно-медицинска академия. Сега Георги Георгиев с последна информация за случилото се. Здравей, Георги, слушаме те. Добър ден! Всъщност всичко се случва зад мен, точно пред дома на семейството, тук на улица Пушкин, около 7:30 сутринта. В този час 10-годишната Лара е трябвало да тръгне на училище. Тя е била придружавана от един от охранителите, който е работил в ето тази будка, която виждате зад мен. Той е трябвало да предаде момичето на другият охранител, който и неин шофьор, и да я откара на училище. Точно в момента, в който обаче двамата се качват в колата, се случва всичко. Тогава черен джип препречва пътят на лекият автомобил с малката Лара. От него изкачат трима въоръжени и маскирани мъже. Всъщност това са похитителите, които в този момент се чули викове всички на земята и започнала стрелба. При стрелбата е пострадал от охранителят на момичето, а самата Лара е била отвлечена. Неволен свидетел на всичко, което се случва тук, косвено е станала една от съседките на семейството. Тя живее буквално една-две къщи нагоре по улица Пушкин. Рано сутринта тя е чула два последователни изстрела. Какво точно обаче разказа тя пред Тина Гълъбова, чуйте. Два къси изстрели чух. Сутринта в 7:30, защото трябваше точно тогава да се буда дъщеря ми да става за работа. И просто два много силни изстрела. Помислих си, че може да е всъщност спукана гума и отворих прозореца, за да видя момент, само че кучето не е Рекс. Помислих си, че може да е спукана гума, но отворих и видях нито кола, нито нещо чух, но изстрелите бяха много силни и къси. Като от откос ли бяха изстрели? Като от откос, точно като от откос. Така много къси. Момиченцето излизало за училище, така разбрахме. Ами не мога да ви кажа. Сигурно да, те идват да го взимат. Съседи, предполагам. Георгия, какво е състоянието на пострадалия шофьор на детето? Всъщност пострадалият е 32-годишният Борислав Цанев. В момента той е в шоковата зала на Военно-медицинската академия. От болницата за сега не се ангажират с конкретна прогноза за състоянието на мъжът. Това, което се знае, че към момента реално няма заплаха за живота му. Предстои му обаче операция. Мъжът е с две прострелни рани в областта на гърба, с огнестрелно нараняване на гръдния кош, фрактура на едно ребро и контузия на белия дроб. Както казах, предстои му операция. Иначе виждате и в момента разследващите продължават да работят тук и на място правят оглед, както пред къщата, така и в дома. Разпитват се и близките на семейството на малката Лара. На самата къща има няколко камери. Две или три от тях може би са заснели и самият инцидент тази сутрин, тъй като те гледат буквално към входа на къщата на Брендо. Знае се, че това, което още знаем всъщност е, че джипът е бил с крадени номера и е потеглил в посока околовръстно шосе. Всъщност обаче, Брендо е сочен за кокаиновият крал на България. Кой всъщност е Евелин Банев? Вижте сега. Евелин Банев Брендо нашумял нас с прозвището кокаиновият крал. То дойде от името на Европейската операция за трафик на бялата дрога, при която през май 2012 година бяха задържани 30 заподозрени от различни националности. Сред тях бе и арестуваният Созопол Брендо, който е сочен за ръководител на престъпната дейност от българска страна. Делото върви в Италия, където той бе временно екстрадиран през лятото на миналата година. Европейска заповед за неговия арест бе издадена миналия месец и от Румъния, отново във връзка с група за трафик на наркотици. Решението на българския съд се очаква на 18 март. Паралелно през февруари бе осъден от Софийския градски съд на 7 години и 6 месеца затвор за пране на пари. Според магистратите, над 21 милиона лева са били обект на незаконни финансови операции от страна на Брендо и неговата група. Евелин Банев е роден в Бургас на 8 октомври 1964 година. От малък тренира борба, завършил е спортното училище в Стара Загора. Имал е общ бизнес с убития през 2006 година бизнесмен Иван Тодоров, доктора. През март 2011 година Брендо е бил ранен в ръката от наемен убиец, но не подава сигнал за това в полицията. Органите на реда научили за посегателството по свои неофициални канали. По какви версии работи полицията, Георги? Какви може да са мотивите за отвличането?
Според полицаите всичко, което се е случило тази сутрин тук на улица Пушкин е изключително добре планирано и професионално подготвено. Все още ние нямаме информация за искан подкуп за свободата на малката Лара. Това, което знаем от разследващите още е, че не се изключва и версия сплашване на Брендо.